Здравейте, прекрасни! Както видяхте, имах едно супер продуктивно утро. Само моля ви се, не си мислете, че съм така постоянно. Закуската, която си направих тази сутрин, не е нещо, което ям всеки ден. Упражненията, които правих тази сутрин, не са нещо, към което успявам да се придържам толкова често, колкото ми се иска. Като цяло, това беше едно идеално утро. И като цяло днес беше просто един изпълнен с движение и с мотивация ден, което не ми се случва всяка сутрин. Съвсем разбираемо. И между другото, днес в Инстаграм ви поговорих много мъничко за това, че от нас жените много често се очаква да живеем като мъже. А ние всъщност сме устроени по тотално различен начин. И ако мъжете преминават през един 24-часов хормонален цикъл, то ние жените преминаваме през средно 28-дневен хормонален цикъл. И това в коя фаза от хормоналния си цикъл се намираме, отговаря за това как се чувстваме, за това какво искаме да едем, за това колко сме продуктивни и защото дори как усещаме тялото си, не само психическите ни чувства, но и начина, по който усещаме тялото си. И това е много важно ние като жени да го знаем. И вметвам това тук, защото това видео, което видяхте, е записано в фоликулярната ми фаза 3 дена преди овулация. Всъщност това е момента, в който аз се чувствам най-енергизирана, най-добре, най-мотивирана. Това е причината да застана днес пред камерата, защото съм мотивирана и искам да действам. Няма да изпадам в повече детайли, исках само да ви загатна за тази тема, защото смятам да я засягам и в бъдеще. Искам да говорим за женска енергия, искам да говорим за този месечен хормонален цикъл, искам да говорим за много женски неща. Много ме вълнуват тия работи. Откакто станах на 30 години, нещо се случи с мене. И изобщо света, начина по който виждам света в момента е коренно различен от това, което съм виждала преди. Искам това да рефлектира върху моя YouTube канал. Ще се радвам да чуя вашето мнение, дали искате да ви говоря по такива теми в бъдеще. Сега преминаваме към Q&A секцията с въпросите, които вие ми зададохте в социалните мрежи. Те, между другото, не са кой знае колко много, но пък аз въпреки всичко ще отговоря на всеки един от тях, защото смятам, че всеки един от вас е важен. Почвам подред на номерата, не съм ги синтезирала по какъвто и да било начин. Първият въпрос е: винаги ли си позитивна, имаш ли си тъжни моменти, нерви, тъга, как се справяш? Аз съм една голяма емоционална бомба, момичета. В мене всички емоции са много силни. И щастието ми е много голямо, и тъгата ми е много голяма, и вълнението ми е много голямо, и меланхолията ми е много голяма. И защо при мен всичко е много преувеличено винаги. Като всеки човек, и аз имам дни, в които не съм щастлива. Има дни, в които просто имам чувство, че просто небето се е стоварило върху мен. Това, между другото, също има отношение към нашия хормонален цикъл. Днес много засягам тази тема, но наистина много ме вълнува. В такива дни зависи колко е зле положението, но всъщност имам няколко начина за справяне с това. Единият начин е просто да се отдам на емоциите. Ако имам възможност да се отдам на тази тъга или на тази меланхолия, която ме е обвзела, позволявам си да го чувствам. Всички чувства са валидни. Това е нещо, на което се опитвам да науча децата си, това е нещо, на което се опитвам да науча и самата себе си. Всяко чувство е валидно и е окей да си го изживееш. Разбира се, не трябва, когато става въпрос за негативните чувства, не трябва да си позволяваме те да ни завладяват твърде дълго време, защото вече тогава влизаме в един много страшен порочен кръг, в една черна дупка, от която се излиза малко по-трудно. Но ако има някаква причина, поради която сме тъжни, меланхолични, разтревожени, окей, е просто да седнем с това чувство и да му позволим да го изпитаме, защото това е един от начините да се справим с въпросните състояния. И ако всъщност си позволим да се почувстваме зле, да си поплачем, ако щете, или пък ако имаме възможност да отидем в гората и да повикаме, за да изразходим цялото това раздразнение, което е вътре в нас, перфектно. Втория начин, по който се справям с подобни чувства, основно с тъгата и с меланхолията, е да не им позволявам да ме завладяват. Пускам си музика, почвам да танцувам, почвам да се движа, почвам да се забавлявам. Има проучвания, които твърдят, че когато се усмихваме, пък макар и на сила, това заблуждава мозъка ни и в тялото ни започва да се секретира хормона на щастието и всъщност в началото усмивката е на сила, но в последствие тя става истинска усмивка, израз на щастието. Така че номер 2, особено с музиката, аз страшно много обичам да танцувам, много ме зарежда музиката и
Това е един от начините, по който се справям с тъжните си чувства, с негативните си емоции. Номер 3 метод за справяне е да се чуя с приятелка. Повечето жени обичаме да изговаряме и това, което ни се е случило, това, което ни е разстроило и ни е навяло. Пък дори всъщност, когато ни се случва нещо хубаво, обичаме да го изговорим. Това е нашия начин да преработим емоциите заедно с нервното чистене. Аз имам приятелки, не съм много, но имам приятелки, на които мога да се обадя и да поискам подкрепа, просто да ме изслушат. Те знаят много добре, че ако не им кажа реши ми проблема, аз просто очаквам от тях да са рамо, опора и те са перфектни в това. Изключително ценно качество, човешко ценно качество е да умееш да слушаш и аз съм благословена да имам приятелки, които умеят да ме изслушват с мен в този момент, било то хубав или лош. И това е още един начин да преработя тези емоции. Следващия въпрос. Какви книги четеш за детско развитие и психология като цяло? Как си ги подбираш? Въпросът с книгите за родителство е въпросът, който може би сте ми задавали най-много пъти в моя блог. Сега ще отида да си грабна книгите, за да ви ги покажа. Нейно величество, библиотеката ми. Започвам с свещената книга за родители, или поне по мое мнение свещената книга. Това е Детето и ние на Хаим Гинат. Ако не може да прочетете, нямате време да прочетете която и да било друга книга и имате време да прочетете само една единствена книга за родителство, това е книгата. Хаим Гинат в тази книга полага основите на осъзнатото и позитивно родителство, полага основите на ефективната комуникация с детето. Просто уникално четиво. Тази книга, между другото, много интересно. Купих си я, когато Алия беше много малка. И когато се прибрах вкъщи, майка ми дойде на гости. И идвайки вкъщи ми каза: бе, знаеш ли, донесохте една книжка, която аз съм чела, когато ти беше малка и много ми беше полезна и реших, че на тебе може да ти е интересна. Това е книгата, която мама ми донесе. Децата и ние на Хаим Гинат. Това е издание от 1988 година. Това е преработеното издание, което е на изток-запад от 2007 година. Аз съм отгледана със съвети от тази книга, отглеждам децата си със съвети от тази книга. Смятам, че доктор Хаим Гинат е просто уникален. Друга книга, която бих препоръчала, е Спокойни родители, щастливи братя и сестри. Тази книга я прочетох, когато забременях с Максим. Много ценно четиво в нея, има много практични съвети, по-малко психология, повече практика, интересно четиво, полезно четиво. В същата категория спада Как да говорим така, че малкото дете да слуша и да слушаме така, че малкото дете да говори. Тя всъщност е Как да говорим така, че малкото дете да слуша само. Това също е една много практически насочена книга. В нея има малко психология, малко лични истории, малко това, малко това. Мисля, че също е една чудесна комбинация. Това е една книга, която не виждам често хората да препоръчват, а аз смятам за много полезна. Пътеводител в света на приказките на Любов Миронова, макар това да е една книга, в която се говори за приказки, какви приказки са подходящи в различните възрастови групи. Тук има засегнат много от принципите на Монтесори, Валдорф и Слънчевата педагогика. Любов Миронова се е опитала по някакъв начин да ги комбинира в едно и да предостави информация в тази книга на своите читатели. Предлагам ви тази книга с едно уточнение. Любов Миронова, макар много често да споделя изключително ценна и хубава информация, неща, които са ми много на сърце, според мен понякога тя може да бъде малко крайна в изказа си и в нас, родителите, да пораждат чувството на вина, че не сме достатъчно добри. Поне аз така се чувствам, когато понякога слушам нейни лекции или когато чета книга. Имайте го предвид, не вземайте всичко твърде навътре, твърде надълбоко, вземете си това, което на вас ви е полезно, но в тази книга наистина мисля, че ще получите ценна информация. Братя и сестри без връжди е друга книга, която бях започнала да чета, но спрях, защото според мен тази книга е подходяща за братя и сестри, които са на по-напреднала възраст, може би в ученическа възраст. Моите деца още не са стигнали до там. Сигурна съм, че ще има нещо полезно, което да извлека от книгата и сега, но просто реших, че не му е сега момента. Книгата, която искате родителите ви да бяха прочели,
ценно четиво, практично четиво. В смисъл практично, в нея няма кажи това и детето, че ще направи онова, както е в, как да говорим така, че малкото дете да слуша, но пък има полезна информация, препоръчваме и нея. Една книга, как да отгледаме щастливи деца. Не, как да отгледаме добри хора. В момента я няма тук, защото я взех на приятелка, но също много хубава книга, която е в състояние да излекува нашите лични травми. Между другото, в тази книга също може да откриете много балсамчета за своята собствена душичка. И всъщност то може би това е основата на качественото родителство, да излекуваме първо собствената си душа и собствените си травми и вече след това да възпитаваме деца. И нещо, което не извадих тук, ама сега няма да ходя да го ровя, защото е в принтиран вариант и седи при документите ни. Слънчевата педагогика на учителя Петър Дънов. Книгата може да бъде намерена онлайн. Ще се постарая да ви пусна линк в description бара. Според мен всеки един родител трябва да се запознае с слънчевата педагогика на учителя Петър Дънов. Препоръчвам ви слънчевата педагогика на учителя Петър Дънов. Дори ако не се вълнувате особено много от духовна работа и от духовна дейност, дори дановизма да не е вашето нещо, все пак в тази книга има много полезни неща, много полезни съвети, една малко по-различна перспектива, така че също мисля е много ценна. Част от въпроса беше как подбирам книгите, които чета. Ами аз вече съм си изградила някаква представа какъв искам да е моят родителски подход, как искам да възпитавам децата си и когато избирам книга, било то в библиотеката или в книжарницата, прелиствам книгата и прочитам някои от съветите или няколко от редовете, които са написани вътре в нея, за да видя всъщност това нещо дали по някакъв начин отговаря на моите разбирания. Сега, ако има някакви леки отклонения, окей, нали, хубаво е да четем и различна литература, която така да ни предизвика да бъдем критични към нашите собствени убеждения, но като цяло за мен е абсолютно безсмислено да чета книги, които са абсолютна противоположност на това, в което вярвам. Преди време съвсем така, без да се замислям, грабнах една книга от библиотеката, метода 3-2-1, в която всъщност се оказа, че трябва да си наказваме децата и така да бъдем много груби с тях, като съпровождаме това с броението 3-2-1 и така с времето децата ще се научат, че когато им кажем свърши това, броя до 3 или броя до 1 и децата от страх да не им се случи това, което им се е случвало преди, прощавайте тук за звуците, и децата от страх да не им се случи това, което им се е случило преди, си свършват задачката. Това е бихевиоризъм, това е много далеч от моите разбирания. Книжката абсолютно, даже не си направих труда да я прочета, защото няма количество литература на света, което може да ме убеди, че това е правилният подход и не си губя времето в подобно нещо. Следващия въпрос: как оставаш спокойна в трудни и предизвикателни поведения? Не, винаги успявам да остана спокойна и това е нещо, което искам да споделя от доста време. Отново тази мисъл ме осени, когато бях в книжарница Хеликон и си избирах книга за родителство. И прелиствайки книгите, това, което четох, беше как да бъдем винаги спокойни, как винаги да се справяме добре в ситуации, как никога да не крещим на децата си, как винаги да ги подкрепяме. И аз останах с едно впечатление, четейки тогава измежду книгите, че едва ли ние трябва да бъдем перфектни. И едва ли не във всяка една ситуация ние, родителите, трябва да знаем как да реагираме, трябва винаги да сме супер уравновесени, супер спокойни хора. А това не е реалността. Да, хубаво е да се стараем, нали, никой не казва, че трябва да крещим на децата си за най-малкото нещо, но трябва все пак да бъдем и естествени. Ние не можем да бъдем спокойни винаги. Е окей децата ни да виждат, че тяхното поведение предизвиква някакви емоции в нас. Без да ги обвиняваме за това, но показвайки им, че това не е окей. Не е окей да караш хората да се чувстват по този начин. Например, понякога моя син се отнася малко по-грубо с мен. Под влиянието на много силни емоции той си позволява да ме удря, да ме дърпа, да ме скуби. И освен да валидирам неговите емоции, аз ясно и категорично казвам: не е окей да се държиш по този начин, това наранява моите чувства. Защото аз наистина не се чувствам окей. Когато цял ден съм се опитвала да валидирам чувствата му, да бъда с него и да го подкрепям през тези трудни моменти, в един момент просто ми идва в повече и казвам: това е прекалено. Аз не съм окей с това. И поставям много ясна и стриктна граница. Това е един от начините, по които се справям с нежелано поведение, без да губя контрол, като много ясно поставям границата, че от тук насетне поведението вече не е желано.
Другото нещо, което правя е да си напомням, че това просто са едни деца и понякога ние родителите имаме твърде големи очаквания към децата си, твърде често искаме те да се държат перфектно, когато самите ние не се държим перфектно. И, например, малкият ми син е от децата, които когато се разплаче или когато се ядоса, когато влезе в тантрум, не желая да бъде докосван, не желая да бъде успокояван и единственото нещо, което мога да направя е просто да седна и да изчакам това нещо да мине. И всъщност по-лошото е, че освен да чакам да мине, трябва и да се предпазвам от него, защото той иска да изрази своето негодование, удрейки ме и скубейки ме и дърпайки ме. Много неприятна ситуация, но просто си повтарям, той е дете, това ще мине, това е период. Всичко е наред. Понякога това е абсурдно, ама ще ви го споделя. Понеже много лесно се свръхстимулирам от силни шумове, понякога си позволявам да си сложа памучета в ушите. Чувам си децата, знам какво се случва, но крясъкът и ревът и силното крещене, което се случва примерно тази вечер заради всякакви дребни неща, просто ме предизвиква и е по-добре да си сложа памучета в ушите, за да омекотя този крясък и да остана спокойна, отколкото да бъда свръхстимулирана и да реагирам брутално, остро на това, което се случва. Друго нещо, което правя, за да се справям с предизвикателно поведение, е да обяснявам на децата си, че търпението ми свършва. Това научих от моята приятелка Радостина, заедно с която работим върху емоциозавър, аз, тя и Ивелина. И това е да представям на децата си своето търпение като плод или зеленчук. Аз обикновено почвам с моето търпение е голямо колкото диня. После търпението ми е голямо колкото пъпеш. След това търпението ми е голямо колкото дюля. След това е голямо колкото ябълка. След това става голямо колкото мандаринка. След това става колкото боровинка. И когато стигнем до мандаринката или боровинката, казвам: деца, търпението ми се смалява и в един момент ще изчезне. И когато на мама търпението изчезне, работите отиват на зле. Мама губи контрол, мама започва да се кара. Моля ви, дайте да сменим посоката на поведение. Очаквам от тях да ми кооперират, очаквам от тях някакво количество самоконтрол, макар и не е много голямо, защото отново се връщаме на онази част, че това са просто деца. Често изпитвам мамки от случвало ли ти се, на каква тема и как се справяш. Да, случвало ми се много пъти. Когато не се занимавам достатъчно с децата си, когато им позволявам да гледат филмчета, когато им сервирам една и съща храна няколко пъти подред, изобщо по много параграфи ми се е случвало да изпитвам мамгилт. Обикновено това, което правя, е по някакъв начин да компенсирам за това, което съм направила и ме е накарало да се чувствам виновна. Ако, например, днес сутринта съм била събота и аз съм супер изтощена поради някаква причина, не съм спала добре през нощта или там каквото ще да е било и съм пуснала филмче на децата. Ето самия факт, че в момента си обяснявам защо съм пуснала събота сутрин филмче на децата, е достатъчно показателен, че аз изпитвам вина за това, което правя. Та, ако да речем съм пуснала филмче на децата още от събота сутринта и те са гледали половин час филмче и аз се чувствам виновна за това, в момента, в който изключа телевизора, си казвам: хайде деца, сега да сме заедно и да правим неща заедно, и се опитвам един вид да балансирам везната, да съм напълно присъстваща в техния ден, да направя това, което аз искам да направя, за да се чувствам като добра майка, и това ми помага по някакъв начин да преработя тази вина. На мен не ми помагат всякакви утвърждения, че и аз съм човек, не ми помагат утвържденията, че това е окей, всички правят така. На мен ми помага единствено да компенсирам за това, което ме е накарало да се чувствам виновна. Промениха ли се отношенията с мъжете след дечицата? И още как? Със сигурност се промениха много отношенията ни и да ви кажа честно, отношенията ни се промениха към добро. Когато аз забременях, бях на 24 години, с мъжа ми бяхме от няколко години във връзка и 6-7 години във връзка и бяхме на един етап, в който като че ли нашата връзка започваше да се изчерпва. Появата на детенцето беше това, което възвърна нашия синхрон. Сега първоначално имаше един много бурен период, много труден период, но след като влязохме така в ритъм,
след появата на Алия, нещата започнаха да се случват по много красив начин. Започнахме да ставаме отбор, започнахме да си помагаме. Всеки един от нас намери своето място в семейната динамика и нещата определено почнаха да се случват. През последните 2 години бих казала, че нашите взаимоотношения буквално цъфтят и се чувстваме страхотно заедно, чувстваме се много добре, чувстваме се, че се подкрепяме един друг и защо положението е много добре, но със сигурност взаимоотношенията ни са се променили не само заради появата на децата, ами и защото ние сме пораснали, сме се развили като хора. Нормално е, не очаквам от нас да се държим така, както сме се държали или да изпитваме същите чувства, които сме изпитвали в периода, когато сме били гадженци или пък съвсем нововлюбени. Смятам обаче, че децата могат да бъдат един чудесен начин нашите семейни взаимоотношения да стават все по-добри, ако разбира се и двамата партньори го искат. Нели, какво се случи с фирмата, за която имаше добро мнение, защо не работиш там? Започнах работа там, приключих 4 месеца по-късно. Оказа се, че много от нещата, от които аз бях доволна в минали години, за тези от вас, които не знаят, в студентските си години работих в една фирма, след това напуснах, за да замина за Щатите, след това се прибрах в Русия, пък фирмата беше във Варна, тогава онлайн работата не беше все още актуална и преди близо година реших, че ще прекратя майчинството си по-рано и ще започна отново работа във въпросната фирма, защото те ми предложиха работа и аз мислех, че ще бъде много добре, по спомен от това, което беше. И се оказа, че нещата са коренно различни сега, че практиките са се променили доста и всъщност не е това, което аз очаквах. Фирмата все още е добра и все още предлага сравнително добро отношение и заплащане и социални придобивки, просто не бяха моите очаквания покрити, не успяхме да се споразумеем и да се разберем за това, което искам аз, това, което искат те и решихме просто да се разделим. И всъщност тогава, когато аз напуснах работа, си дадох много ясна сметка, че аз съм стигнала до етап в живота ми, в който не искам да бъда част от корпоративния свят и поради тази причина реших да си остана домакиня в къщи. И последният ни въпрос е: коя е любимата ти част от майчинството, от това да бъдеш майка? Любимата ми част от това да бъда майка? Да гледам, това е най-любимото ми нещо. Ето, веднага ми светнаха очишките. Да гледам как едно бебенце се превръща в едно детенце със свой собствен характер. Това се случва горе-долу, поне аз го виждам тогава, в периода, когато започва детето да говори и когато започва да изразява това, което се върти в главичката му и е толкова вълнуващо и е толкова интересно да го наблюдаваш това дете, какви работи се случват там. Определено това е най-любимото ми нещо, просто да виждам прехода от бебешката възраст към детската възраст. Много ме вълнува това нещо. Това бяха въпросите ви за днес, прекрасни. Благодаря на всеки един от вас, който отдели минутка или две, за да ми напише този въпрос. Благодаря ви, че се вълнувате от това, което създавам. Ще се видим отново следващата седмица с едно минималистично видео, което съм ви подготвила. Чао и до нови срещи!